Иляна Йотова вече е в студиото. Добър вечер, казвам. Добър вечер. Вие нарекохте действията на европейските институции години наред, цитирам, лакирани декларации и резолюции, представляващи на практика празна хартия. Отдавна сте в Европарламента. Защо е безсмислено поведението? Сега ли стана това? Сега ли го виждате? Трайна тенденция ли е? Какво стои зад тези думи? Лакирани декларации и резолюции на празна хартия. Дори последните дни след трагедията, която се случи в Брюксел през вторник тази седмица, продължавам да смятам, че всички решения, които се взимат в Европейския съюз, са обратно пропорционални на тяхната резултатност. И ако сега тези думи, вероятно, сте извадили от едно мое телевизионно участие, ако се върнете малко назад във всички мои изказвания в пленарната зала, ще видите под една или друга форма същата теза. Защото и сега чухме много съболезнования, чухме много съчувствие, видяхме много тъмни костюми, видяхме много сведени погледи и като че ли от понеделник, след великденските празници, живота в тези европейски институции ще продължи да тече така, както е текал до сега. Сега повече от всякога е нужно да има лидери и решителни действия. Няма ли лидери? Защо няма. Продължава по същия начин? Няма защото ли? От няколко години, откакто съм в този Европейски парламент, смятам, че много преди аз да отида там или въобще България да се присъедини към Европейския съюз, този дебат продължава, тази дискусия е имало. За това какво става с мигрантите, затова готова ли Европа да понася огромни беженски потоци? Нека само да припомня и на вас и на зрителите, че първият такъв голям пробив става при разпада на бивша Югославия, когато не по-малко хиляди хора са тръгнали към европейските страни. Така е. В интерес на истината, ако обърнете малко историята назад, ще видите, че тогава ръководството на европейските институции са се справили доста по-добре, отколкото сега. Защо? Обяснете ми каква е разликата. В самите емигранти, сърбите ли са били по-лесни за интеграция, по-добри емигранти? Или тогавашните лидери на Европа. Защо сега е така и виждаме тия драми, а при войните в Югославия, когато стотици хиляди се заселиха и то в сърцето на Европа, Виена, Австрия, Германия, Франция. Франция, държави, които днес имат точно проблемите и атентатите, тогава нямаха. Сърбите ли са обяснението, европейската политика ли е обяснението, беженците ли е проблема? Аз по-скоро съм склонна да търся причините за това в начина по който са реагирали тогава европейските институции. Как? И нещо много важно. И как са реагирали тогавашните държави членки на Европейския съюз. Вижте, господин Кошлуков, основният проблем с несправянето с беженската и мигрантската криза, нежеланието на сегашните държави членки, на част от тях, от тези 28 страни, да имат една европейска политика по този въпрос. Аз съм заместник-председател на Комисията по вътрешна сигурност. Уверявам ви, че ако още пролета на 2015 година, тогава мерките, които комисията набеляза, 10-те спешни мерки, бяха свършени от държавите членки, включително и прословутите квоти, днес ние нямаше да се озовем в тази изключително тежка и на пръв поглед нерешима ситуация. Тогава са действали много по-бързо. Тогава приемат една директива на общо европейско ниво, която точно казва как се приемат, за колко време се приемат тези хора и какъв е пътят те да станат или да не станат европейски граждани. Тази бързина на реакцията, тази ясна мисъл какво трябва да се прави, сега я няма. Защо? Обяснете ми защо я няма. Защо е имало при войните в Югославия, сега не е. Това, което казвате, опира до сърцевината на Европа. Една половинчата компромисна политика, в която се сблъскват отделно национални интереси. Днес държавите отказаха да следват тези мерки. Точно така. Защо тогава приеха? Тогава приеха. Първо, нека да не правим и чак и такова сравнение, защото, вижте, говорим за 2000-2001 година, когато и държавите в Европейския съюз бяха по-малко. Нали, това са преди последните разширения. Не ме разбирайте накриво. Няма нищо лошо в разширението на Европейския съюз. Да се казва и ние сме част от това разширение. Въпросът е, че има много по-стегната организация и много по-сериозни, отговорни хора, които знаят, че могат да вземат за момента ужасно непопулярно решение, което да доведе до проблем с тяхната лична политическа съдба, но са взели тези решения, докато сега вижте в каква ситуация изправена Европа от няколко години. Ние лекуваме последствията. По-скоро опитваме се да лекуваме последствията си. Парадоксално, но в предишния мандат на европейските институции, Европа за първи път имаше нещо като външен министър. И за първи път тя избяга от международните конфликти. Не се ангажира с позиция. Наблюдаваше ги отстрани. Участвахме в хуманитарни
спасителни мисии, но ние не казахме какво смятаме, че трябва да става в тези размерни региони. Очакваме и сега двете големи сили, от една страна Русия, от другата страна Съединените американски щати, да се разберат помежду си и ние да се присламчим към тази политика. Знаете ли колко е лошо, когато господин Юнкер идва на нашето заседание в Страсбург? И ние го питаме така, както вие в момента разпитвате мен. И всеки път получаваме едни същи половинчати, уклончиви отговори. Добре. Твърдите, че въпросът е в механизма вземане на решенията, в процедурата. В много тежка и много тромова процедура. Това нещо трябва да се промени. Това би могло да се облегчи. Това не е толкова сложно. Но сега ще ви кажа и нещо друго. Ние сме живеем вече наистина в един различен свят и за да не звучи като клише и като шаблон, това ще ви кажа какво според нас трябва в Европа час по-скоро да се случи. Кажете какво, да, защото Брок малко по-късно ще каже, че ви трябва обща отбрана, размяна на информация между образователните служби. Всички тези пожелания, които сега ги слушаме, но не стават. Европа нито има общи въоръжени сили, нито обща отбрана. Аз не мога да проумея, може да е дилетантски въпрос, но поради каква причина с Турция трябва да сключим с договор да пази бреговете ни, като сигурно само флотата на Франция и Италия е достатъчно да запази Гърция и гръцките брегове. Гръцката флота е най-голямата в света. Това са собствениците на най-много кораби на планетата. След тях е и Либерия, Япония и всички останали държави. Добре, защо не може Европа сама? Защо изглежда безпомощна, унижена? Това е впечатлението, което получава. Не само безпомощна, но и безперспективна изглежда, защото, вижте, няма я в момента. Европа не действа като... Ние си представим Европейски съюз като една държава, която трябва да действа. Но той не е. Това не е така просто. В момента Европа е разделена повече от всякога. Но ще ви кажа някои конкретни неща. Не знае какво е казал господин Брок. Ние сме от различни политически сили. Но все повече се говори за това, че ни трябва да имаме общ отбранителен съюз, различен от НАТО. За да може във всички тези конфликти Европа наистина да се намесва с общо консенсусно решение. Готови ли се държавите да предадат тази суверенност, защото в крайна сметка, ако си дадеш армията... Тук не е въпросът да си дадеш армията. Тук е въпросът... Ако има общи сили, ще трябва да ги слушаш. Въпросът е, че трябва да се промени самия договор и това е само формалното. Защото какво пише в договора за Европейския съюз? Това е пространство на свобода и сигурност. То това е изчерпано от съдържание. За каква свобода, за каква сигурност можем да говорим в цялата тази ситуация? Но в рамките на тази инициатива, която имате в Европа, забравих и пълното наименование, една инициатива за сигурност се нарича. И сега може да има по-добра координация между страните, да се изградят такива въоръжени сили, блокове. Няма, вече не е достатъчно координацията. Това беше моето второ изречение, което щях да ви кажа. Час по-скоро Европа трябва да направи своето ФБР. Така както го има в Съединените американски щати. Аз работя в тази комисия, която ви споменах преди известно време. Бях на работно посещение в Хага, там е централата на Европол. Знаете ли какво казват хората? Че това е една агенция, която трябва да координира цялата информация, която идва от разузнавателните служби на държавите членки, но тя де-факто не я координира, защото държавите членки не си дават тази информация. След атентатите няма дори, ли промяна? Дори след атентатите няма промяна, защото може би тази трагедия в Брюксел нямаше да стане, ако тази информация циркулираше в пълна степен между тези служби. Добре, какви са инициативите? ФБР аз чух десницата в тези интервюта. Те са готови за една по-федерална, по-обедена Европа. Мисля, че го разбират. А между другото, те са подкрепили тази визия за бъдещето на Европа. Централизирана, силна Европа. Какви са инициативите от страна на ПЕС, от на вашата група и докъде стигат вашите колеги депутати с решението? Това е и нашето предложение. Пак казвам, не е въпроса в момента да се Европа да се дели на всички посоки и да всеки да бяга според националния си интерес. Ние трябва да живеем един период. Дай Боже да настъпят едни по-спокойни времена. Но през този военен съюз и през тази разузнавателна служба трябва да се премине в момента. Вие знаете ли, например, нещо, което по край тези атентати много малко хора може би чуха? Знаете ли, че, например, освен на всички тези служби за сигурност, агенции в Европа, има и така наречената агенция за сигурност на летищата? Е, питаме при това, което стана. Това е функцията на тази агенция. Сега обаче наливате вода в мелниците на всички антиевропейски настроени, които казват безсмислена администрация, кухи служби,
празни приказки и декларации. Да, тази Европа за какво ни е? Затова трябва да се трансформират. Вижте, тези, които ги говорят, тези работи сами не си вярват в тях. Можете ли да си представите, че тази глобална заплаха, която има в момента, вижте дори днешния ден, с който с вас говорим, какви са събитията в Брюксел, че всяка една държава членка без помощта, сътрудничеството, без единната политика може да се справи. Че ние не можем да... Една държава дори в момента не може да си опази границите. От две години повтаряме ние социалистите, в интерес на истината това беше тезата и на нашите колеги отясно, че трябва в тази ситуация да има обща гранична полиция. Че трябва да има формирование, което да пази външните граници на Европейския съюз. Кои са против? Защо не минава това решение? Да, спъна се. В интерес на истината то мина през парламента, мина през комисията и се спъна в съвета, където са интересите на отделните държави, където участват министър-председателите и президентите. Там не може да се постигне този консенсус. Ето тук, например, в този съвет вече трябва да се промени начина на взимане на решение. Не го ли променихте това вече? Не го променихме. Не го променихме. Нали избегнахте консенсуса по всичките? Не е консенсуса, но някои решения трябва да се вземат с пълно мнозинство. Справка участието на България и Румъния в Шенген. Добре, в този случай, днес имаше избирки на съвета, наскоро, през този месец, не са ли узрели лидерите на 28-те държави за изграждането на нещо толкова простичко, поне така звучи, като обща гранична полиция. Да, ще отдадем ресурси и сили и ще опазваме границите централизирано. След много натиск от наша страна озряха за такова нещо. Сега на дневен ред е един документ от 100 страници, който казва как ще се изгради тази обща гранична полиция. Ще има нова агенция на базата на Frontex, това е агенцията, която по принцип отговаря за границите в Европейския съюз, но ще бъдат разширени много нейните правомощия. Въпросът, знаете ли какво се оказа? Че това, което дори на нас не ни хрумна, че ще се опитат да създадат тази нова гранична полиция, изключвайки държавите извън Шенген. Т.е. изключвайки България, Румъния и Хърватия. И сега... Защо? Това са външни граници, защото там би трябвало да се пази. И ние това попитахме. Как, например, ще искат от България да бъде сигурната външна граница на Европейския съюз? Ако Frontex не работи тук. И Frontex не работи, че не сме и Шенген. Разбирате ли, това е един ефект на доминото, което непрекъснато се мултиплицира за тези три държави. Така нищо солидарно не можем да направим. Другата обаче линия на разделение в Европа и по която много дебати слушаме е за самия характер на тези бежанци атентати. Исляма, радикалния ислям и тези, които го изповядват. Вие дадахте пример с югославските войни, разпадането на Югославия и бежанците. Огромен поток, стотици хиляди също. Днес виждаме не само бежанци, второ и трето поколение емигранти, т.е. вече европейски граждани с паспорт, социализирани, порастали, родени там, които очевидно не желаят тази Европа, които взривяват домовете, в които са родени, градовете, в които са живели. Не е ли проблема и взблъсъка на културите? Европа не е ли изправена и пред това? Това е другата тема. Това е един огромен проблем. Не случайно ние и дори тук в България направихме една много голяма кампания и тема на това, като последствие от една сериозна бежанска криза, защото точно сме на Балканите и защото точно знаем какви са междукултурните етнически отношения, какви ще бъдат последствията между това съотношение християнство и мюсюлмани. Това е нещо, което също трябва да мислим за него като евентуално последствие. И какви са вижданията? Вие зададохте един друг въпрос, който е много по-съществен. Една голяма част от бедите, които в момента се случват в Европа, е включително и тези трагични събития, е това, че самите европейски държави са отглеждали държави в държавите си. Факт. И вие го казвате във ваше изказване. Точно така. Много отдавна държави, като Франция и Белгия, те отказват да влязат в тези квартали с това компактно население. Има ислямски анклави, в които не знаят какво става. Аз не мога да приема, че ще излезе от най-високо ниво в Белгия, от управлението и ще каже, ние знаем, че някъде в Брюксел има нелегални джами, в които се проповядва радикален ислям. И като знаете какво, това са два квартала, да не мислите, че е Брюксел и Нью-Йорк, че дори да е Нью-Йорк да е. Това е сравнително малък град, в който полицията просто трябваше да влезе. Но това, те просто не желаят да влизат там. Знаете ли, че като влезете в тези квартали, не се говори нито френски, нито фламандски. Говори се арабски, малите хора не ходят на училище. Веднъж те са повярвали за себе си, че той е същия свят, който живеят, той не ги иска, те са изключени и съответно са много лесна плячка в ръцете на този радикален ислам. Европа обаче продължава в голямата си част, на всички държави, продължава да провежда същата глупава, неефективна политика спрямо тези емигранти. Няма опити за вкарване на правовата държава на ред и сигурност, пълен отказ от намеса в живота им. Всичките програми за интеграция и пари, които се дават, са абсолютно неефикасни и неефективни. Виждаме резултатите.
Не си ли взима полка от това, което е в Америка, в Австралия, в другите държави, които успешно интегрират имигранти? Защо Европа феминизира ли, стана ли прекалено либерална, прекалено толерантна? Да не би Европа да е загубила защитните си сили? Рефлекси за самосъхранение. Да, да, самия вие напипвате този проблем. Тези хора, които живеят в тези квартали, те са дошли в Европа. Поколения наред вече се възпроизвеждат там. Седничката мисъл, че те са на едно място, което им дава относителна социална сигурност, защото сериозни социални системи има развити там. И второ, защото те обаче се принадлежат на една друга група, на една друга етническа група, която трябва да си живее по нейните си закони. Защото държавата се отказа просто да се занимава с тези квартали поради една едничка причина, господин Кошулков. Това е източник на много сериозно количество ефтина работна ръка. Самата държава ги ползва тези хора като работници, самата държава не иска да ги прави европейски граждани и после се чуди откъде идват всичките тези бели. Вярвате ли, че тази история с ефтината работа така е валидна, защото една голяма част от тези мигранти и не работят. Немалко част са в криминалния контингент на съответните страни. Вътре в тези гета не може да влезе човек, камо ли да говорим за интервюто и за развиване. Дори да работи, той е нисквалифициран труд, който може би някой трябва да го върши и сигурно европейците не желаят. Но на фона на безработица в Испания, в България, в Гърция, особено сред младежите, на фона на ресурсите на самата Европа. Тезата, че ни трябват емигранти, първоначалната приказка на Меркел, на Икономист, на либералните позиции, отваряйте вратите, те ще свършат страхотна работа, ние имаме нужда от тях, застаряваме и така нататък, трябва ни свежа кръв. Не се ли пропука? Не стана ли на прах? Тази политика от самото начало беше обречена на неуспех. И ще ви кажа нещо повече. Когато се случи арабската пролет, самата тази Европа с цялата си така обществена мисъл, която има с опита, с традициите, не разчете правилно знака от тази арабска пролет. Защото дори и нашия комисар, ако си спомните тогава, Кристалина Георгиева, която отговаряше за хуманитарната помощ, така каза: ма чакайте, няма нищо лошо да дойдат сирийци в България, ние имаме сериозен проблем с демографията, те са фактор за справяне с демографския проблем. Това са изключително недалновидни изказвания. Никой от тях тогава не направи една калкулация колко от тези хора са тръгнали към Европа. Техният брой е около 3 милиона с днешна дата, които искат да дойдат в Европа. И никой не помисли за това, че като ги вземе Европа, как тези хора ще станат част от това европейско общество, как ще работят, къде ще учат децата. Големия проблем тръгна с образованието, защото поколения наред тези държави и тяхната образователна система изпуснала децата. Деца, които не говорят европейски език. Деца, които нямат елементарно образование, разбира се, аз не говоря за всички, и които по цял ден стоят в въпросните джамии. Знаете ли колко е лошо свидетелство на техни родители, които от тези квартали, които дори не са с мюсюлманска религия, които са християни и които допускат това децата им да стават мюсюлмани, точно по този път на радикализацията. Но това е само една страна от нещата. При всички мерки за сигурност, кажете ми какво направиха след Париж и то първият атентат. То въпрос е, трябва да се към вас, кои мерки взимате вие в Европейския парламент? Ние, Европейския парламент не може да взима мерки, които налага с чук върху държавите членки. Предпоръчваш, казваш какво трябва да се прави, оттам нататък правителствата са онези, които трябва да ги предприемат, а те просто отказват да ги предприемат. А мисля, че за една голяма част от тях просто им е невъзможно да стане. Дават ли си сметка вашите колеги в комисията и в парламента, че отсреща в Северна Африка проблема може да се доразвие? Утре, ако се разпадне ситуацията, се влуши в Либия, в Магреба, ние отново вълнуват имигранти, може да залее Европа. Този процес няма да спре с сушите, с бедствията, с икономическото разделение на властта. Все повече хора ще искат да влязат в Европа от тези краища. Европа има ли визия за напред? Няма. Как се справя? Няма визия. Нито знае, като тези хора дойдат на европейска територия, какво ще стане с тях и какво трябва да правят с тях. Защото това, което се е случило през годините и доведе до тези резултати, емигрантския поток никога не е спирал. Той сега от война или от икономическа, или от мизерия, или от всички останали фактори. И тези хора, вижте, те обрастват тези квартали. Те отиват естествено при онзи, който говори техния език, при този, който е от същата държава. И се пълнят тези квартали. И когато държавата години наред се отказва да влезе вътре, да види какво става, да се намеси, става това гето, за което говорим. Но, вижте, проблемите на сигурността и сега поставят много тежки въпроси, които дори след първият атентат, това тръгнах да ви кажа, в Париж, пак не бяха взети мерки.
така наречения въпрос за чуждестранните бойци. И това са точно момчетата и момичетата, европейски граждани, отгледани, както вие казвате, в Европа, но не социализирани, тук ще ви поправя, само пораснали в Европа, които отиват там. Знаете ли, че нито една държава в момента не може да каже колко тези хора и по какъв начин се връщат обратно в Европа? А те се връщат. И знаете ли колко ми звучи на мен, и това го казах последния път в пленарна зала. Значи, вие спирате две държави като България и Румъния да влязат в Шенген, защото казвате, абе, политическо готови решение, имате престъпност и не сте готови. А питам аз за техните граници, те имат ли представа колко от тези хора, които са прекарали в Сирия, попаднали в каква ли не среда и в какви ли не ръце, се връщат обратно и утре те са потенциалните терористи. Като казвате, да ви попитам за решението за мониторинг, видях, че направихте инициатива българските депутати. То е част от тази проблематика. Затова ви задавам и въпрос. Европа осъзнава ли вече, че с тези мерки към нас, към Румъния, към новите членове, които не ни пуска в Шенген, сега се дискредитира. Нали, влезаха 3 милиона бездика в Шенген, мигранти от Близки Исток и от Северна Африка. Ние, които сме в Европа, не може да влезем. Разбират ли го? Схващат ли, че сме съюзници вече? Ние по принцип би трябвало да сме съюзници, защото това е механизъм за сътрудничество, но този механизъм се изроди, той е само за проверка. И проблема е, че този двоен стандарт вече е толкова очевиден, и ние по някой път, като слушаме комисията какво говори, смятаме, че нарочно държи три държави отвън, за да има, както казват французите, нали, бук е мисер. Това означава, когато нещо не ти е наред, винаги да имаш един виновник, вечния виновник, който да сочиш с пръст и да казваш, да, нашите институции работят, тези държави са отвън. На разговора да ви върне в България, предстои ви конгрес на ВСП. Предполагам, че номинациите ще тръгнат за председател. Разбира се, това е най-любопитният въпрос, кой ще оглави партията. Няма как да знаете, нали, сигурно ще видим. Но има ли, говорите ли по тази тема? Мислите ли, че досегашния курс с това ръководство, с това изпълнително бюро не дава желаните резултати? БСП няма на терена, ние виждаме в големите дебати. Да ви припомня дебатите за съдебна система, които се изнесаха вътре в управлението между реформатора и гербаджи, не от БСП. По всички други теми, като че ли не присъствате значимо. БСП на последните местни избори се сви още повече. Явно тази политика не е най-добрата за партията ви. Коментирате ли го това? Да, коментираме го, но отчасти. Коментира се сега основно по конференциите, които върват в момента и на които правят и тези номинации. Моето категорично мнение е, че промяна е необходима. БСП се затвори, БСП, аз как имам една любима приказка, изчезна от радара. Аз съм преживявала други правителства, в които ние сме били гонения политически противник, но винаги се съобразявали с нас. Сега ще се обаче, връщали с замах. Така е. Сега самите ние се изключихме от най-важните теми и ще припомня и темата за Конституцията. Ще припомня и сега темата за обществените поръчки. Вижте какво става, всички лекари отутре са на улицата. На протест, да, къде е БСП. Едновременно с това ние си говорим за някакви леви завои, някакви леви стандарти, едни лозунги, които аз смятам, че отдавна трябва да сме се разделили в този много променен свят. За битка с капитализма, имаме нужда да бъдем адекватни. Имаме нужда да бъдем адекватни. Защо не сте адекватни? Това ръководство от година, нали, от година и половина, от колко време, от миналите избори, то дойде точно за да промени работата и курса на БСП. Не виждаме големи постижения. Няма кой знае какви резултати. Очевидно е, че нещо не достига и смятам, че Конгресът до голяма степен ще направи самия той промените. Да, има ли сила в Конгреса? О, да, знаете ли какви ожесточени спорове има в момента и дискусии в партията? Хората не харесват това, че БСП я няма. БСП е необходима альтернатива на който и да управлява тази държава. Никой не спори, трябва да има лява партия, изразител на тази идеология, визия и хора интереси. И не само това. И хора, които са перспективни, и хора, които имат визия какво трябва да стане в България следващите години. Може ли БСП да отстъпи, да видим това, което видяхме през СДС случи през годините, този разпад, отлюстване, намаляване на влиянието, да се появят алтернативните на БСП, както вече ги има, Дончева, Кадиев, Първанов, лидери, които са отцепили от партията, тръгват да взимат част от наследството и полека-лека да се свие БСП господин до края. Господин Кошлуков, проблема е битката на всички тези, които ги изредихте преди малко, е битката за БСП. Както виждате, нито един от тези проекти не можа да, предизвика новото, да повлече след себе си маса хора. Не може да ги унищожи. Значи, аз имах известни притеснения по отношение на АБВ. Това за мен е не перспективен проект.
И пак казвам, битката е за гласовете на БСП. Сега в момента всеки иска БСП да е негов съюзник, примерно на президентските избори, защото БСП има гласовете. Но нашата най-важна задача е тези 500 000 човека, които заради груби грешки от наша собствена страна ни обърнаха гръб, да си ги върнем. Да си ги върнем. Как, и за каква трябва политика? Какво предлагате? Кажете ми с две думи. Какво предлагате според вас? Рецептата каква е? Значи, едва ли има рецепта първо, второ, трето и пето. Основните но, неща. Но има няколко неща, които са задължителни. Най-страшният проблем в момента за България се нарича бедност и мизерия. Най-страшният проблем. И как БСП го решава? Качва се върху него? Става говорител и водач по тая тема? Как? Първо с работни места, защото това в момента изобщо не се прави. Събираме, например, европейските и национални средства и казваме пете първи неща, които от България трябва да развива, защото България напоследък нищо не развива. Ние се движим само по инерцията. Сега ще изтеглим един дълг, за да запушим една дупка, после ще изтеглим още един дълг, за да запушим друга дупка. Така не може повече. Пък да не говоря за сегашната коалиция, която Рел, Рак и Щука се рекетират помежду си. Вече ми омръзна този сицилиански сериал на разводи. Факт, но е по-стабилна. А какво е по-стабилно? И работи отколкото вашата предишна. Винаги ще изкарва този довод. България буксува поне от половин година на едно и също място. И защо тогава БСП не се възползва, не трупа точки като главен опонент? Защото БСП в момента, моето мнение, че не е достатъчната опозиция. Защото се занимава повече със себе си, отколкото с обществените проблеми. И точно това ще променим на този конгрес. Аз ви уверявам в това. Добре, предстои да видим. Сериозна заявка. Да, много сериозна заявка. Един много силен екип, който трябва да върне позициите на партията. Много кадърни хора има сред нас. Хора, които знаят какво трябва сигурно да се прави. Сигурно партията е стара, има кадри. Но няма да позволим на опитите на определени така, лидери в БСП да ни върнат там, откъдето преди 25 години. Това няма да позволим. Интересно обещание, нека така да кажем. Не, защото много хора, имаше много хора в БСП, които се блазнаха от мисълта да бъдат българския Ципрас. Първо казвам, че няма такъв човек, който може да бъде българския Ципрас в БСП. Второ, много лесно да прехвърлиш един образ върху себе си. Трябва да ви питам кой е този, ама няма да ми кажете. Кой ще е Ципрас? Янак Стоилов ли е Ципрас? Може би иска да бъде, но не става. Да говорим с имена, че е по-лесно. Ами да. Аз не се притеснявам от това и съм го казвала и публично. Ще наблюдаваме процесите първа, защото наистина са важни. Конгресът е през май? Да, конгресът е през май и най-важното е, за да си върнеш доверието на хората, има една, понеже ме питате за рецепта, има едно много важно условие. Хората вярват на онези, които изпълняват това, което обещават. И хора, които действително могат да застанат с всякаква позиция, без да се страхуват. Смятам, че на този конгрес именно такива хора ще застанат. Те ще застанат, да ще бъдат избрани, зависи от делегатите, но предстои да видим. Днешната конференция, аз идвам от конференция на жените в БСП, ми показа, че когато си смел, когато поставиш на глас онези проблеми, които всеки ги мисли, но по някакъв начин се притеснява да ги каже, така можеш само да спечелиш. Предстои да видим. Благодаря ви за това участие. След малко тук ще бъде Румен Христов, с който ще поговорим за същите неща в СДС. Като че ли в рамките на реформаторския блок, това е партията, която е най-спокойна, не се разтърсва от скандали, няма драмите и изглежда сравнително добре на фона на цялата какафония, която вече ни умръзва да следим и да анализираме. Никой не знае какво става в този реформаторски блок. Ще поговорим с един от хората вътре.